На 21 май Православната църква почита паметта на светите равноапостолни император Константин и неговата майка Елена. По-народному празникът носи името Костадинов ден. Константин Велики управлява Римската империя от 324 до 337 година. Неговото царуване е един от най-важните периоди в историята на християнството. Дори в годините, когато все още не бил приел християнството, той се отнасял с разбиране към своите поданици и изповядваните от тях религии. Съществуват няколко истории, които разказват кога и как император Константин се е покръстил. Според една от тях, той се покръстил в предградието на град Никомидия няколко години преди смъртта си. За това свидетелства указът, наречен Милански едикт от 313 година. Документът е издаден от самия император и с него се разрешава на християните свободно да изповядват своята вяра, както и да строят свои храмове и манастири. Император Константин има заслуга и за свикването на Първия Вселенски събор през 325 година в Никея, който осъжда арианската и несторианската ерес. През царуването на Константин, неотлъчно до него, стои неговата майка, царица Елена. По нейно настояване се построяват голям брой черкви в Ерусалим, Витлеем и Фелеонската планина. Образа на твоя кръст, като видя на небесата и приел като Павел призвание не от човеци, твоят апостол Господи положи в твоите ръце царстващия град, който по молитвите на Богородица винаги пази в мир единствен човеколюбче. Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате Да сме живи, да сме здрави и до тук успяхме да ви разкажем накратко житията на император Константин и неговата майка Елена. В следващите минути ще ви представим и народните обичаи, изпълнявани на 21 май. Ако проявявате интерес, имаме предложение към вас. Останете с нас! Празникът на Константин и Елена се тачи най-вече в Странджа.
но и в другите краища на България се изпълняват много интересни ритуали. Имам готовност да ви разкажа за тях, но след ето тази песен. Обещах да ви разкажа за традициите, изпълнявани на Костадинов ден. Затова започвам веднага. Най-напред ще обхвана Странджа планина. Изборът ни не е случайен. В тази част на България Костадин и Елена са сред най-почитаните светци. Местното население устройва така наречения панагир. Кулминацията на празника са настинарските игри. Смисълът на танца върху жарава е да се осигури благоденствие за хората. Самите настинари се възприемат от народа като посредници между земята и висшите небесни сили. Вярва се, че настинарите могат да предсказват и лекуват. Прочу се Странджа планина, че има до две дружини. Двете се в една събрали, то дурни стана войвода. Лоша все чудя, казах ви как в Странджа отбелязват деня на Костадин и Елена. Сега нека да видим как правят това в Родопите. Там, 21 май, е голям стопански празник. На този ден овчарите отлучват агънцата от майките им и издояват първото мляко. Това отделяне на младата стока е известно с названието придой, отбив, мандра. Поздравявам ви с една хубава родопска песен.
Преминаваме към Тракийската област. В Тракия Костадинов ден е наричан Кърчана. Смята се, че на празника слънцето е много силно. Затова стопаните прибират добитъка в оборите, за да не кърча няса, което означавало слънчаса.
Следва нещо много любопитно. Ще узнаете как изглежда в народните представи света Елена. В Южна България светицата се почита като господарка на градушката. Там смятат, че светицата носи ледените зърна в ръкава на бялата си риза. Затова ако стопаните не я почитат, тя ги наказва с град. За да защитят нивите и посевите си и за да спечелят благоразположението на Елена, хората обсипват иконите с цветя и различни дарове. Сега нека да чуем още една народна песен, а веднага след нея ще ви поднеса още информация за колоритните народни вярвания, свързани с светицата. Продължавам с разказ за народните вярвания, свързани с 21 май. В Тракия Елена и Костадинка се възприемат от хората като две сестри. В старопланинските селища се натъкваме на друга версия. Света Елена е сестра на Свети Петър и Свети Павел. В селищата в Стара планина светицата се почита за предпазване от болестта синя пъпка. Провадийско смята, че света Елена е най-малката сестра на светиците Варвара и Сава и светеца Никола. Там жените приготвят пити със сода, намазват ги с мед и ги раздават за лелино здраве. Сред народа шарката е популярна с името Леля. Според поверието с сестрите Варвара, Сава и Елена са покровителки на детските заболявания. Маме Елено е!
din Cărăsnala. Bainole, băte, vanecă toma, pitaș da caja. Това, което следва сега в Да сме живи, да сме здрави, е рубриката Народна загадка. Припомням ви въпросът за този месец. Вървят гъски. Една отпред три води, една отзад три кара и две посредата стъпват. Колко са гъските? Отговорите ви на въпроса за май очаквам на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27, за да сме живи, да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването djdzmaimunka@abv.bg. Срок за отговор имате до края на май. Късмет! Елено моме, хубава Маргелено севда голяма, три нощи не съм задрявал, Маргесело ходял от пиян. Хората думат, че съм пил Марготая люта ракия. А я съм пиян от мерак, Марито, спусти мерак по тебе. Утре е рано, неделя, Мари, моята майка ще дойде. С баща ти да си хортуват, Мари, да-да-да тебе на мене. Фолклорът – нежна магия, но и огнена страст. Най-неподправеното изкуство, родено от човешкия гений. Международен фолклорен фестивал «Еврофолк Черно море». 12-то издание на фестивала ще се проведе от 16 до 26 юни 2016 година в Приморско и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди изпълнители от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности. Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море е част от музикални празници Еврофолк, провеждани под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се състави. Заповядайте! С
стигнахме и до момента, в който някой трябва да почерпи. Повод да почерпят на 21 май имат Константин, Костадин и Елена. Бъдете честити с името си. Тук ще направя уточнението, че освен стопански празник, Костадинов ден е и занаятчийски. Смята се, че светците Константин и Елена са покровители на златарите. Така че честит празник и на всички, които упражняват този занаят. Време е да приключваме за днес, приятели. Да сме живи, да сме здрави, може да гледате и на 9 юни, когато ще празнуваме Възнесение Господне и Спасов ден. До тогава, приятели!